Какво е маркетинговото ми мнение за тези 3 лога? Първото лого, което ще разгледаме, това на болница Света София. За мен то е напълно дисбаланс с това, което всъщност болницата представлява. Тя е модерна и частна болница с футуристична архитектура. Защо логото е в този стил, защо използва серифен шрифт, защо виждам мъчениците на него. Един друг огромен проблем с това лого е, че то е изобразено на химикалка или на малка иконка за социалните мрежи или лого на уебсайта ви. Просто няма да е четимо, няма да е видимо и не върши работа. Второто лого, което ще разгледаме, това на медицински център Марковс. Хареса ми това, че изчистено е по-различно от тези на останалите медицински центрове. След по-внимателно вглеждане, всъщност какво изразяват тези кръгли форми, установих, че това вероятно е бебешки биберон, което би имало логика предвид, че самият професор Марков е акушер-гинеколог. И вероятно медицинският център тръгва точно от тази таргет аудитория с бременните жени. Тук големият минус, който виждам в това лого, ако махнем типографската част с медицински център, по никакъв начин няма да можем да разпознаем за какво става въпрос. Не знам как да поправим тази грешка, просто поинтаутвам някакъв проблем. И третото лого е това на болница София Мед. Отново това, което харесвам него е това, че е изчистено, че шрифта, който използва, позволява да го скелнем в различни размери, от това на визитна картичка до това на огромен мегаборд, без да загуби четимост. За символ в логото си са избрали нещо съвсем универсално в зелен цвят, който е характерен за здравеопазването и съм окей с това нещо, тъй като те все пак са многопрофилна болница. И е много сложно да намериш символ, който говори за всички специалности на едно. Тук като огромен плюс, което виждам в работа им през годините, е, че те модифицират точно този образ от логото за различни тематични събития или центрове, които болницата притежава. Напишете в коментарите, кое от трите лога според вас има нужда от ребрандинг.